сега преход към една друга тема, по която сигурно ще има страсти, защото за първ път, поне на мен ми се случва, събеседник, който иска да участва в нашето предаване, да иска да е по-далече от нас и ще ви го представим. Очакваме в студиото обаче и негов опонент, за когото знаем, че ще има обвинение за манипулации. За какво става дума? Една история на Господари на ефира за таксита, които имитират логото и марката на друга популярна компания. На OK Супертранс, една от големите компании, популярна за хората не само от София, но които ползват таксита, но много често не разбират, че влизат в друго такси CK, защото С-то е написано така, че да наподобява О. CK Steel Trans, една фирма, при която Господари на ефира показаха, че от летището до булевард Александър Малинов, което е около 13 км, са прибрани 70 лева в едната посока. Той има всъщност една посока. Господари на ефира, за да ви въведем в темата, и след това собственикът на фирмата, за чието таксиметрови шофьори сега ще ви разкажем в репортажа, ще бъде в студиото с уговорката, че да, той не пожела да седне до нас и отиде в другата част на нашото студио. Гледайте. Макар и без договор с летището, фирмата CK Steel Trans е внедрила викачи на Терминал 2, които да подбират чужденци за превоз. Става въпрос за десетина коли, които непрестанно кръжат и скубят пътник след пътник. Вместо касови бонове, таксиджиите издават квитанции, написани на ръка, и то за суми над 50 лева. След всеки златен курс, шофьорите се отчитат на викачите си. Преди няколко дни ви показахме как наше подставено лице беше буквално оскубано от такситата копърки, подвизаващи се на летището. How much? 68. Таксуваха го 70 лева за 13 километра. И добре, че не плати в евро, че тежко му се пишеше. Euro, 1 left to euro. Този шофьор ще го предложим за шеф на БНБ. Направо ще оправи дупката в КТБ от раз. Хората трябва да бъдат спокойни за своите депозити. Ние не смятаме да платим повече от 20 лева, за това сме повикали и на хакания приятел на немеца. Как може 70 лева? Колко километра? 27 км. 28 километра. Да, бе, да. Това бележка ли? Каква е тази бележка? Каква? Бележка? Нямаш ли касов бон? Не. Защо? Да. Защо? Съкрушени без бакшиш, таксиджията се оттегля обратно към летището, където го очаква не кой да е, а самия Влади Василев. Къде са ви викачите? Ама вие ли ще ми кажете? Откъде знам за какви викачи говорим, бе? Вие ли не знаем? Браво, бе! Вие ли не знаем? Вие лъжете хората. Вие откъде разбрахте? Как разбрахте? Разбрахме, защото ви хванахме. С кой мене? Вас ви хванахме. За да не остане схемата на таксиджиите от CK Steel Trans ненаказана, въвлякохме и Дай в нашето разследване. И този път действаме по добрия стар метод. Наблюдение от разстояние. Поредната чуждестранна жертва се качва в една от колите на Steel Трансърите. А ние с Дай по петите им. Добър ден. Поздрави, Господари на ефира. Колко пари взехте на човек? Колко съм взел толкова. Колко? Ето, човек ще ви каже. Кажете вие. Няма да казвам нищо. Разбрахме, че сте взели 60 лева. Колко километра показа разстоянието, което изминахте? Няма да казвам нищо. И на каква тарифа возите хората? Пише 1,30. Според нас обаче е доста по-висока тарифа. Редовно ли ви се случва така да взимате по 60-70 лева от летището до центъра? Добре, стига, добре. Представяме. Ходете там при човека, той ще ви каже. Защото така сте решили. Онзи ден дочухме, че един господин от Испания сте му взели от летището до Лозенец 70 лева. Точно. Да. Таксито, което следим сега е с регистрационен номер SA 1992RA. What was the price? The price was 70, the local currency. Лева. Лева. Какво се оказа при вашата проверка? При нашата проверка водачът не издава касов бон на клиента. Не издава касов бон. Защо не издавате касов бон? Нека да видим господина.
колко пари са му взели, за какво разстояние. They charged me 60 leva. Вижте, хората направо падат като чуят сумата. So I got a handwritten receipt. Ние забелязахме, че давате изключително интересни бележки. Не ми се говори. Това нормално ли е, кажете, тази квитанцийка? Ние от господарна фирма настояваме да върнете парите на човек. Къде откриваш? Тук играта да виждате. Ние върна парите. Случи се нещо нечувано. Господина върна парите на чужденеца. Аплодисменти. He gave me all the 60 back. Only 20. But I think it's worth 20. Браво! Това да послужи за пример на шофьорите. Въпреки, че измамен чужденецът, все пак дава 20 лева на таксиджията. Разочарован от местните таксиметрови услуги, шведът се отправя пеша в неизвестна и за него посока. Установихме, че водача при приключване на превоза не издава касов бон на клиента. Скъпи приятели, предстои да връчим акта на таксиметровия шофьор. Имаш и някакви възражения? Имаш? Нямам. Пиши не. Шефа на фирмата CK Steel Trans, която тарифира по този начин клиентите си, е в студиото господин Яне Янков. В студиото е и автора на материала Влади Василев, в другия край на студиото. Може би, не знам след малко дали ще може да го понесете да седне до вас, но вие казвате, че това е манипулация. Не знам каква е манипулацията. Кажете, поканихме ви, за да ви чуем. 70 лева за 13 км е нещото, което прави сериозно впечатление за хората, дори с по-висок доход. И липсата на касова бележка. Така, първото нещо, което аз съм тук, искам да уточня на зрителите, е, че вчера, разбирайки, че онзи ден в предаването, във вашето предаване, е присъствало лицето от едно предаване на ефира. Влади Василев, господа на ефира. Не му знам името. Не ме интересува. Е използвал вашия ефир, за да отправи към мене едни обвинения, много тежки обвинения, които обвинения... Вие не сте толкова важен. В случая по-важно е, що вземате по 70 лева за 13 км. Аз съм много важен в случая, защото аз съм тук в качеството си да... За себе си, да. С право на отговор. Не съм тук да присъствам на ваши дискусии. Поканили сме ви за участие, правото на отговор. Вие сте ме поканили с право на отговор и аз ще дам отговор защо вие манипулирате и лъжете хората. Във вашето предаване аз бях моето име беше споменато като човек, който СК Steel Trans е внедрило викачи на терминал 2. Първо обвинение. Второ обвинение. Не е обвинение това. Това е обвинение. Тежко обвинение. Внедряване на викачи. По-тежко е 70 лева за 13 км, ако питате. Вие вашите оценки си ги запазете да манипулирате хората. Запазете ги да манипулирате хората. Оставете ме да изложа това, което аз считам, че е престъпление от ваша страна. Защото набеждаването в организирана престъпна група е престъпление. Но викачите престъпници ли са? Ами, след като вие ги нарочвате, че са престъпници. Господине, 70 лева. Няма вие да казвате как ще протече този разговор. Не сме в поредната копърка. Значи, СК Steel Trans мамят. Така. Ще дойдем и до това. Как е за викачите сега? Ние видяхме викачи на летището. Вие твърдите, че нямате нищо общо с тия хора, които докарват клиенти във вашите таксита. Абсолютно нямам. Това са доброволци. Нито ги познавам. Какви са? Дали са доброволци? Дали са хора, които работят? Какви са? Има си органи, които да установят. 70 лева за 13 км. Дали е нарушение, дали е морално или не. 70 лева за 13 км. 70 лева, когато вие ме видите аз да взема, тогава ще обвинявате и ще лъжете хората. Не обвиняваме, това е факт. 70 лева за 13 км. Защо CK Аз на вас няма да отговоря. Защо някой си CK Steel Trans допуска да има водачи, които вземат по 70 лева за 13 км без касов бон. За пореден път, вие лично, и този път лично аз ще кажа за пореден път, вие отклонявате проблемите
и насочвате ги в посока, в която да се обслужват нечи интереси. Манипулатори и ние изключително лоши хора. Дайте сега за 70-те. Искам за 70 лева да разберем защо 13 км са 70 лева. Ще дойде времето. Сега ме оставете. Не, напротив, тази сутрин ще разберем защо возите за 70 лева хора в едната посока за 13 км. Ето този път и вие ме набедихте, че аз съм взел 70 лева. Имаме предвид фирмата, да й кажем пак името. И фирмата не е взела 70 лева. CK Този водач не е представител на фирмата. Ама той имаше няколко водачи. Поне двама видяха. И двамата не са представители на фирмата. Тези двама водачи нито са назначени, защото тези коли не са моя собственост. Тези коли са чужда собственост. Какво правите в студиото? Нали вие Вие набедихте моето име. Оня ден се споменава Яне Янков. Собственика, човека, който организира... Нямате ли нищо общо с тази фирма? Този водач не е назначен. СК Стил Транс е моя фирма и е регистрирана. СК Стил Транс е моя фирма и е регистрирана в агенцията по вписване, напълно законна фирма, за която тези коли ваши ли са? Колите не са моя собственост. На фирмата ли са? Водачите не са назначени в фирмата. А тогава как карат? Как упражняват до място зад волана на ваши коли, не разбирам. Така както на вас манипулаторите е угодно. 15 години. 15 години? 15 години, както вие манипулирате, когато аз излизам и казвам, това не е правилно, това не трябва да стане така. Окажете 70 лева за 13 км, защо са взети от водач на автомобили, които носят логото CK Steel Trans. Въпрос на стил, разбира се, но все пак е скъпо. Друга фирма. Коя фирма? Още едно обвинение. Имитират OK Super Trans категорично. Имитира OK Super Trans. Каква е фирмата OK Super Trans? Ами това ще прилича на тяхното. Вие споменахте, че ние имитираме някой. Да, разбира се. Значи вие сте адвокати на тази фирма. Да, разбира се. Това е имитация. Разбира се, че съм адвокат. Каква е фирмата OK Super Trans? Това е таксиметрова фирма с цени, които не са 70 лева, господин Янков, от летището до Александър Малинов. Защо е 70 лева цената при вас? Така, ще ви кажа и това защо е. Значи, първо СК Стил Транс не имитира. Ако обичате да покажете тук. Ако обичате да покажете. Нали виждаме колата ви, че... Не, покажете да видят хората, не да покажат. Така, СК Стил Транс, удостоверение, е регистрирана и се изписва на български език това ли, че въобще не ме интересува, може да интересува вас. Вас може да не ви интересува. Обаче виждаме, че заблуждава хората, които смятат, че влизат в автомобили на OK, а влизат за 70 лева за 13 км. Отговорете за 70 лева. Ще обясня вашето невежество. Обяснете защо е изписано СК Стил Транс? Защото изискването на наредба 34 в член 21 пише на предните две врати на таксиметрови автомобил трябва да бъде изписано името на превозвача и телефонния номер. Вие логото имитирате. Вие оставете, че Съто и Ото ние ги различаваме, ние можем да четем. Вие логото имитирате. Как да имитираме? Кое лого имитираме? OK прилича изключително много Добре, на вашето имитация никой не се подвежда, господин Янков. Кажете за 70 лева, защото не ги отговаряме вече. 70 лева, аз няма да отговарям. Моя брояч стана на 300 вече. Кажете за 70. Вашия брояч ще стане на 600. Вие тровите хората тук в продължение на един месец, тровите хората и ги насочвате, като това лице дори си позволява да казва, не се качвайте в Стил Транс, а се качвайте в Супер Транс. Внимавайте дали се качвате в OK или в CK, защото едните возят за 70 лева в едната посока. И тук сега съм взел още един документ, за да покажа, че фирмата СК Стил Транс, която вие набедихте, взема ли 70 лева, господин Янков? Аз излизам от името... Едно изречение да каже и ще се продължим да зададем въпрос. Защото първо си говорим на вие, нали? Някакво уважение. Извинявайте, що ме прекъсвате? 70 лева и не отговаряте на въпроса. Фирмата СК Стил Транс не е взела 70 лева. Фирмата СК Стил Транс, която вие набедихте. Специално не е взела, защото не е дала и касова бележка. Тоест стил е приход. Така, фирмата СК Стил Транс има 100 водачи, които вие оставихте на улицата. Вашето безотговорно поведение, целящо да обслужи интересите на едно задкулисие, остави 90 човека невинни на улицата, да не могат да работят, а 10 човека, които вие използвате за манипулация на обществото,
за да нарочите Стил Транс, 10 човека ще продължат да си работят, само че под вашето лого. Не манипулираме нищо за разлика от вас, които лъжете хората. Тук съм хората. взел един франчайз договор, да покажа, ако обичате да покажете. Влади, седни тук, все пак се намираме не в Копърка, а в студио, което ние казваме. Имам право на отговор, той е имал достатъчно да ме напада, да ме набеждава. Не, седни тук. Той ме набеждава това той къде да сяда в Копърката. В студиото на Нова телевизия водещата решава той къде да сяда. Само ще покажа член 94 от автомобилния. Само ще покажа тези. От закона за автомобилния транспорт. Фирмата OK Супертранс. Ето фирмата OK Супертранс. Вижте всички, няма криете, няма закривайте. Фирмата OK Супертранс, която вие имитирате. Която тези хора са адвокати на нея. Да, защото в продължение на 15 години, нека всички да видят. Цената на тази фирма е 70 стотинки. Обявена цена, по която съгласно... Вие на каква тарифа возите? Не ме питайте аз на каква возя, аз не возя. Как да не возя? На каквато возя. Не ме прекъсвате. Няма да ни извозите този път, няма да ни извозите. Стил Транс, фирмата OK Супертранс, OK Супертранс, изписана, първо. Тази фирма е изписала на логото ОК. Защо е изписала ОК, вместо да се изпише цялото име ОК? Аз не знам. Защо ги имитирате? Имате ли договор с банка? Искам да ви попитам. Пише на вашите таксита една банка. Имате ли договор с тази банка? На вашите таксита. Дали пише или не? Проверили сме. Нямате договор с тази банка. Това го правите с цел да заблуждавате хората. И трябва да се засрамите от това нещо. Не, вие ще се засрамите на друго място. Че той ще се извини. Ще идва да се извини. Да, не бихте ли се извинили на хората? На кой да се извини? На тия, които на вас за манипулацията. Аз не съм се качила във ваши таксита. Сега ме прекъсват, за да не кажа агитаторите на фирмата OK Супертранс, която тези хора са ви настанили там, с техните манипулационни предавания преди 10 години, 15, която 15 години е узурпирала летище и автогара и хората нямат право на избор. Защо ги имитирате, господин Янков? Ще ви кажа защо. Защото те са крадците, измамниците и нашите хора искат да бъдат крадци, измамници като тях. Защо трябва да ги имитират? Мисля, че се справят самостоятелно. Ето тук от един сайт, случайно си направих труда от един сайт да сваля как крадат багажи на хората, как ги... Кажете ми за 70 лева, че времето свърши. Защо имитирате крадци и измамници? Трябва да се разграничите от тях. Защо след като фирмата OK Супертранс, чието адвокати сте вие, прочетете си закона за автомобилните превози, наредба номер 34, ето след като аз съм го написал, давам. А защо ги имитирате? Защо ги имитирате? Цялата страна гледа как вие не допускате човек да се защити и ще ви кажа едно нещо. Задкулисието е изпълнило нещо много тежко. В тази държава и нека целият български народ да види. Когато не могат да се справят с някоя фирма или с някой бизнес, накрая идват палачите. Тези, които не ти дават възможност да се защитиш. Тези, които те репортажи, едно нещо, което вие го набивате, ще кажете откъде са ви платили, кой ви е платил толкова много. 70 лева ми платиха. Кажете за вашите 70. Един месец вие тролите хората и ги мамите, че се качват в Стил Транс и хората на улицата, които честно и почтено си возят хората. Не е стилно 70 лева в една посока, бе, господин Янков. 70 лева взимат колкото вашите коли, бе. Колкото вашите коли постоянно там на летището. Колкото вашите коли на летището. Всичките ваши коли на летището взимат. Ето тук показвам един официален ценоразпис. Вие имате ли право да стоите? Може ли само да задам един въпрос? А вие ли давате правата, кой къде има право? внимание като на дама. Един въпрос мога ли да ви задам? Трима манипулатори. Значи, трима манипулатори тук се излизат, които вчера пари пред държавата сте учели извън мое присъствие с касовите ордери от вашата дейност. Колко пари сте учели? Колко касови бележки? Какви суми сте учели? Вашата фирма колко пари е отчела сега? Аз да попитам контравъпрос. Колко ви е оборота? Моя оборот? Да, годишния оборот. Това питаме, защото не видяхме годишния касови оборот бележки. съм декларирал в агенцията за приходите. 8000 лева. Точно така. Сериозно ли? Вие ги изкарвате на месец тези. Това са 100 курса до летището. 1000 шофьори, каквито казахте, че имате или 100? Колко бяха? 100 шофьори изкарват 8000 на година. 100 курса до летището за година. Това ли? Кажете това защо? За да може да ви налагат санкции. Айде да мъкнете манипулаторите и да спрете. За да обясня защо е така. Защото аз съм се подготвил. Не ме прекъсвай. Достатъчно манипулираш. Само секунда, ще покажа всичко. Добре, наистина секунда. Мисля, че ще покажа всичко, абсолютно всичко, аз съм се подготвил. Вижте си законите, прочетете си ги. Не ме прекъсвайте с вашите закони. Защо не издавате касови бележки? Наредба 34 ви задължава да включвате апарата и да издавате касов бон. Вие издавате квитанции. Как бихте обяснили тези квитанции?
Вие ще ме оставите ли на правото на отговор? Ще ме оставите ли? Това не е право на отговор, това е участие в дискусия. 70 лева в едната... Не отговорихте за 70 лева. 70 лева, кажете защо ги взехте. Много бягате от обществото да види едно нещо, което е много важно. Тук искам да видите всички, доближавам. Не го затъмняйте. Избистрете хубаво. Избистрете хубаво. Така, избистрете хубаво да видят всички. Ето тук е фирмата OK Supertrans. Адвокатите, които се намират тук и които манипулират обществото. Тази фирма, OK Supertrans, има 0 назначени водачи. 0! Официална справка от Националния осигурителен институт. OK Supertrans има 0 назначени водачи на летището. Господине, нула! доколкото вие ги имитирате, защо ги имитирате? Кой имитира? Менте не може да се имитира. Менте не може да се имитира. OK Supertrans няма такава фирма, няма водачи. Добре, няма назначени водачи. Кажете ми за 70 лева, че за 70 път... да види защо манипулират тук тия смешници. Кажете за 70 лева, моля ви. И за квитанции. Сега ще ви кажа как се манипулира обществото. Защо копърката взема 70 лева от летището до булевард Александър Малинов? Не отговаряте, пинете вода, помислете. Кажете защо взема по 70 лева в едната посока копърката. Ще ви отговоря и това. Защото копърката в момента не я представлявам аз. Копърката, която се работи за негова сметка, съгласно закона за автомобилните превози, водач от името на превозвача за собствена сметка. Добре, копърките при вас работят за собствена сметка. Това означава, че тази копърка има франчайз договор с мене, с която е длъжна, нека тук да видят всички, която е длъжна да спазва всички закони. Копърката се задължава да спази всички закони пред вас. И тя работи за собствена сметка. Гледайте с интерес. Тя работи за собствена сметка. Аз гледам с интерес едно нещо. Тоест тези шофьори... Как една цяла телевизия е тръгнала да отстранява Яне Янков от пазара. Ето това гледам. Цяла телевизия да се превърне в палач. Кой им плаща? Значи тук са парите. Никой не ни плаща, но институциите в нашата държава не работят и ние няма да спрем. Няма да спрем, докато не бъде отнет лиценза на хора като вас. Които стоят благодарение на вас, на техното работно място. Кажете защо защо не ми давате да покажа как една вашата масова фирма, която узурпирала летището, която има 200 автомобила всеки ден, когато прави 200 курса извън провинцията и вози на цени двойно от тези, на които обявила. И укрива доходи. А вие колко? По 50 милиона на годината. Аз николко. 4 Аз пъти нула. по-високи цени. Така, моята защо фирма... ги имитирате тези хора? Съка Стил Транс е фирма регистрирана и като превозвач. Защо ги имитирате? Предлага франчайз договори, предоставя търговска марка. Това е дейността на Съка Стил Транс. Съка Стил Транс, таксиметров превоз не извършва. Спрете да манипулираш. Спри да ме прекъсваш. А какво прави Съка Стил Транс? Съка Стил Транс, за въпроси ще ми задаваш, когато ме поканиш в предаване. Ти си тука. Ние имаме интервю с вас, зрителите на господин Ефира съвсем скоро ще го видят. Как манипулирате и как не искате да провериме вашите коли, защо мамят хората постоянно. Кои наши коли, господин Янков? Вие повтаряте вашите коли, само че вашите коли возят по 70 лева в едната посока. 70 лева. Имитирате. Преди години ми каза, ако излучиме това, Люси ще се сърди, а? Ако излучиме това, Люси ще се сърди. Помниш ли? Какво говориш, господин Янков? Има свидетели, в която кола се возихте с Ромео Ценков. Помниш ли? Когато установихме, че OK Supertrans возят на двойни цени. Той много добре знае. Много добре знае този, който манипулира хората. Цялата телевизия. Вие, колко предавания вие манипулирахте? 63. Колко предавания с мене манипулирахте преди, когато насочвахте хората? Тия са лошите, преди да им ограничат цените. Тия са лошите, тия возят скъпо, тия возят на 6 лева, тия возят на 10 лева. Вие имате собствен стил, вие сте най-стилната фирма. Естествено. Добре. Само, че 40 лева. Само, че 40 лева до плиска по-малко ли?
40 лева дописка. Предлагам шоу-програмата да приключи за сега. Шоу-програмата за сега приключва. Спускаме завесите. Да, платили са ви достатъчно. Платили всичките парички, които ви платят. Много пари. Само, че това са парите от убийците на пътя. Тук са дошли парите от убийците на пътя. Няма правила в тази държава, тези, които убиват хората. но ние ще настояваме да бъдат... Господин Янков, шоуто ще продължи. От тези хора. Шоуто ще продължи. Цялата страна да види. Няма да види нищо цялата страна. Предаване може да ме манипулира. Стил Транс приключи. Страхотен актьор. Новините. Стил Транс приключи.